на далечната звезда Венера. На далечната звезда Венера, Слънцето понти по-златисто. На Венера, ах, на Венера, дървета растат сини листи. Навсякъде текат водите вълни, реки, гейзери, водопади, пеят по пладне песен свободна, нощем светят като лампади. На Венера, ах, на Венера, няма думи обидни и властни, и на ангелите на Венера езикът е само отгласни. Ако кажат Ея и Ай, това е радостно обещание. Уо, Ао, за рая древен, това са златните блянове. На Венера, ах, на Венера, не познават смъртта задушна, а умрелите на Венера се превръщат в пара въздушна и блуждаят златните димове в сините обители нощни или като радостни пилигрими навестяват живите още. Благодаря ви.